началото гледаме непозната, но ми напомня на някой познат. Някой реален с несъвършенства не мога да кажа без посока. Изгубих картата, където ме водеше, но може би стоях аз там винаги. Какво направих? Късно ли е? Исках да бъда каквато не съм, станах каквато мразя. За момент под прожектора, после изчезна. Какво направих? Късно ли е? Не си струва, това е материално. Просто искам да се върна, където принадлежа. Какво направих? Какво направих?